Парите са просто средство, като вятъра на дланта, събрани листа, които могат да ти дадат свобода, но и да те вържат в клетка. Ако не ги разбираш, бели пари за черни дни казват. И са прави, сигурно се е нужно да имаш. Но когато си млад, дали числата имат тежестта на смеха, на моментите, които ни купуваш. Истинското богатство е историите. В онези мигове, които събираш като стари снимки в албум на сърцето. Какво ще ти донесат замъци от камък и злато? Когато на старини ще седиш сам сред стените им. Последните 5 лева, те са истинска съкровищница. Ако ги дадеш за сладолед в парка или парче пица, докато споделяш залеза с някого, който те кара да се усмихваш, коремът може да е празен, но душата, когато е пълна, не усеща липсата на вечеря. Парите са материални, да, но животът той е история. И най-ценният капитал са спомените, които ще разказваш, когато косата ти повелее, а не богатство, което ще показваш. Така че, харчи разумно, но не пести от щастие.